Здравейте пак от нас. Ето и огън е готов, и дървата са приготвени. Колегите са тук. Ама, комарите не баха майките. Кой кажеш, байбане? Комарите не баха майките. Той трябва да се напие, кръвта да има алкохол само, Арчи. Кръвта трябва да има алкохол само. Ами, това е от нас. Ще видим се какво ще стане тази вечер. Има много движение за рибата. Аз от Боби Михайлов. Има много движение за рибата. Илечко Стоичков Ченгелов. Тази вечер очакваме удари. Очакваме удари тази вечер. Да. Тази вечер особено и се очаква момчета, поне от 70-80 кила сом. Да не кажем повече, нали? Да не преувеличаваме, кажем повече ще преувеличим, така че минималното 70-80 кила сом. Дай Боже. Дай Боже да се нарадваме малко. Да. Да се заслужава всичкото това, което сме направили. 3,73. Чакай, дай. Чакай. Той изгорява къв 3 мача, като червено това байко. Не. Ама изгоря! Бе изгоряха! Харева,